Добре дошли на Петък с Зарко, епизод 11. Ви каня и вас да дойдете с мен, защото да, на вас няма как да ви звъна на всичките 20 000 човека. Сега отиваме на море. Окей, добре. Айде да тръгваме. И тук всеки кара бавно, защото ще ни останат джантите вътре. Всички! Стига си викал! Добро утро! Добре дошли на Петък с Зарко, епизод 11. И сигурно от заглавието сте разбрали, че съм самотен. Да, прочетахте го правилно. Днес отивам на плаж сам. Защото никой от хората, на които звънях, не искаше да дойде с мен на плаж. Защо нямам приятел? Да. Днес ви каня и вас да дойдете с мен, защото да, на вас няма как да ви звъна на всичките 20 000 човека. Но все пак, ако искате лати с мен, който иска, отиваме на плаж. О, защо съм със слушалките още? Бях на фитнес, затова бях със слушалките. Нека да отидем да се сваля мокрите дрехи и да видим какво ще сложа. Добре, въпросът в момента е какво трябва да вземем. Хавлия, потник, бански, ми то това е. Ами, добре, сега ще направим един фокус. Сега ще се обличим по най-бързия начин. Готово! В момента смятам направо да тръгваме. Всъщност ще направя на кафе, защото бях преди малко на тренировка. И да! Айде тръгваме! Айде тук, бе. Кога успяхте да дойдете тук? Окей, добре. Айде да тръгваме. И не дейте стоите в багажника, защото ако нас прът, какво правим? Отиваме на плаж. Първото нещо. Коланчето. Служете си колана. Не, няма ни. Ето. Точно така, с колана ще стоите. Между другото, някой от вас ми беше написал в коментарите, благодаря ти, тате, че ни показа морето. Това е на видеото с лодката. Целта ми не беше да ви показвам морето, целта ми беше да ви покажа едно от най-добрите изобретения на 2019 година. Сега отиваме на море. Между другото, отиваме на плаж някъде към солниците. Не съм решил точно къде, но ще се опитам да отидем на място, където няма да има толкова много хора, за да може поне като влогвам сам да не ми е толкова странно. Дръжте се, трябва да се държите. Надо как да сложите колана! Спокойно хора, всичко е наред. Между другото, ще е много забавно, ако някой полицай ни спре и напита, ей, що снимаш? Защото правя видео в YouTube. Мисля, че моментално ще ме свали от колата. Хората ме гледат, че говоря на камера. Добре, е ти? Аз карам от 4 годишен. Да, естествено, не да съм седнал веднага на шофьорското място, но все пак баща ми научи да карам ръчка на 4 годишна възраст. Но така не се научих да тръгвам. И като започнах шофьорските курсове, най-големият ми проблем беше тръгването. Защото на мен никой не ми обясни, че винаги трябва да се опитаме плавно съединителя и едновременно да подадем леко газ. Аз бях разбрал единствено и само, че трябва да тръгнем с съединителя. И като се науча това нещо и мен никой не ми го каза, аз трябваше да се науча сам, отне доста време. Е, отделно да си взема книжката ми от нея една година. Ооо, колко много дупки! Тук е отвратителен път.
тук всеки кара бавно, защото ще ни останат джанците вътре. И отделно няма... Майко! И отделно няма място за две коли. Това всичкото е слънчоглед. Щях да кажа, че и тук сме намерили място, ама не е много хубаво, защото има цял трап. Да, оставих още едно място за кола, окей. Аз съм върво, да. Нарочно не пуснах климатика, защото... О, майко, чист въздух. Не пусна климатика, защото щяхте да чувате едно само и това не е готино. Моля ви, гледайте ми косата. Ето го моето място. Водата не е толкова... Потънах вече. Вижте колко сме добре гей, вече само това. Ще да кажа, че водата не е толкова студена, ама май е студена. Между другото, след малко ще вляза във водата. Трябва да съм честен, ми харесва. Харесва ми вашата компания. Е, така да отидем някъде. Само ние. Между другото, 23 юли ще направим точно една година, откакто съм започнал да правя YouTube видеа. И ми е странно. Всичко ми е странно, защото 7 месеца стояхме на 100-200 гледания. Стигнахме 400 абоната. YouTube реши, че трябва да премахне 130. И през тези 7 месеца беше доста трудно да стоя мотивиран, защото всички около мен, или по-точно всички канали, които аз гледах, прогресираха доста добре. В гледания, в абонати. И никога не съм завиждал. През целия си живот не съм завиждал. И съм изключително горд с това, че аз не завиждам. Напротив, радвам се и се мотивирам от такива неща. Но просто беше демотивиращо. Не факта, че другите растат. Напротив, аз се радвах за тях. Но беше демотивиращо за мен това, че някак си труда оставаше незабелязан. Но в момента, февруари месец, сме... Не знам как стигнахме 20 000 наистина. Много пъти ви казвам, че съм благодарен и наистина се надявам да разберете, че наистина съм благодарен. Защото не може да си представите какво беше чувството да гледате как на месец. Аз бях супер радостен, между другото, но в момента го осъзнавам как първо за един месец сме покачили канала с първо да кажем 100 човека. И това за мен беше супер готиното. И сега, като 100 човека идват на ден, ми е супер... Ми е супер... Странното. Крайна сметка, наистина, много път съм казал, че мен не ме интересуват абонати и то наистина така. Аз не се интересувам от цифрите, аз не се интересувам колко абоната ще стигнем. Аз се интересувам от хората, които са тук. Хората, които гледат, които харесват видеото, които коментират, които като ме видят наживо, искат да дойдат да си говорим. Ето за тези хора, за вас, това ме интересува. Дали мога по някакъв начин да ви мотивирам да сте по-позитивни или просто да прекарате време с мен. Защото преди години аз бях по същия начин. Винаги, когато влязох в YouTube, влязах с целта да прекарам време с някого, защото нямах приятели. И... Да, надявам се да ме разберете и... Да. Надявам се да разберете какво иска да кажа. Много е студена водата! О, като е студена!
Да. О! Не като сте сами, че хората нещо че ва гледат странно. Хубавото е поне, че си изкарвате до някаква степен. Добре. Защото се научавате да не ви пука. Така че окуражавам всеки един от вас да отиде сам. На плащ или някъде навънка и да се опита по някакъв начин да говори пред камера. Мисля, че е доста добро решение, ако се притеснявате от това. Как ще се представите пред хората или пред публика или каквото и да било. За тези от вас, които нямат възможността да дойдат на море, ей, вие дойдохте с мен на море, така че гори са за баня. Съм се опитал жабки, не знам кога. Чайте един сега дали шумува. Окей, това е пълен провал. Едно, две, три. Добре, друго камъче, друго камъче, друго камъче. Добре. Сега. Момента на истината. Добре, то направо човек. Аз викам да изсъхваме и да тръгваме. Хора, добрах се. Даже мисля, че още косата ми е мокра. Малко. Да, благодаря ви, че дойдохте с мен на плаж. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако не, не седете палец надолу, абонирайте се, ще съм изключително благодарен. И това беше Петът с Арко, епизод 11. Peace! Днес отиваме на плаж сами. Не знам колко интересно ще е това видео, надявам се да ви хареса. Колко бързе това начин. Само аз знам, ма. Да. Това отива в Бупърс. Така че... Добре дошли на Бупърс. Та-да! А не. Готово! Трябва да затворим гаража. Дали ще успеем? Yes, отворя път. Аре, откъде излязахте всичките? Няма да има толкова много хора, за да може поне като влогвам сам да не ми е толкова странно. А ти ще стоиш в лената, защото ще мина отгоре. Хора, дръжте са! Уу! Опа. Защо е толкова горещо, бе?